И здравейте хора, днес ще правим видео на Майнкрафт с момчетата тук. И да, това е Захарчето. Захарче, запознай се с канала ми. И това е Сашо Сокола с Netherite брадва. Ако ме лепне един път, сигурно ще ме отрепи. Сашо Сокола, бе. Това е Захарчето. Така, чай да ходим. Така, да ходим да покажем. Братле, изключих видеото, махни! Чакайте, къде са другите момчета? Другите ги няма. И днеска ще ходим да си правим... Чакай да си видя само бронята секунда. Трябва да ходя да дам още пари. Какво е, Мартине? Какво е? Той няма батерия. Няма батерия. Ника, снимам видео. Така. Ютубър! Даде ютубър. Опа, бе ми се нещо. Това, Захарче идва. Защото ми се ебе. Ебе ми се. Така е. Къде ми са емералдите, бе, да еба? Върнах ги тук ли? Да, върнал съм ги тук. Имам взималко, тук си правя броня. Ох, те не съм златен. Ачката се ебе и той. Мапари, та. Няма и за печига. Къде си, бе, маце? Аз ще дойда, ще го измия. Аз ще дойда и ще го измия. Аз ще дойда и ще го измия. Сега идвам и виж какво става. Ще има яко те ебана. Шапне се. Мите! Мичо е! Абе, за какво не мога купа стрели, бе, да еба? Абе, за какво не мога купа стрели, бе, бата, толкова емералди имаме. Не, имам емералди всичко. Защото имам лък на 65. Купих си го. Да.
Oh my goodness, babies. О. Чакай, сега ще видя и ще ти кажа. Power 2 Unbreaking 2, бе. Ама нямам стрели, бе, Сашо. Не може да си купя. Къде, бе? Аз сега отивам да купувам един... Сега отивам да си правя един демантен меч, бата, и отивам ги пукам. Яворе, това не си го видял. Яворе, това не си го видял. Идвам, ма. Чакай да си правя меч, ма. Опа, чакай, аз тук... Къде ми е верстака, между другото? Еми да се беше, да си пиеш чеки и да се беше това. Да. Да, баща ми е дестен, аз съм си. Нали? Един път той ма кара на курви. Ей, слушайте, бе. Слушайте, бе, един път ма кара на такова на курви. Аз ще да е пътя и попиши сам. Да. Аре, бе, Яворини, къде си, бе? Аре, бе, къде е фермата, бе? Къде е фермата, бе? Къде е флаша? А, там. Добре. Я чакай. Я чакай. Не дей се насире, Митко ще помогне. Митко ще помогне. На. Къде са, бе, Яворини, бе? Ама то вода ли има долу, бе? Що не казва? Ох, как се е люснах в водата, бе, бейби. Благодаря, Яворини. Ей, ето, взех си. Имам 3 стака. Аре. Бейби, ти си ми в главата рататата. Bad boy, ти си ми в главата рататата. Барби! Идвам. Не, аз. Захарчи, не съм аз. Не съм аз. Бейби, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търси си белата рататата. Аз трябва да направя още 5 минути видео. Baby! Sigma boy. Да, верно, приятели с привилегия, ела тук, бе, захарче. Захарче!
Ох. Oh yeah. Oh да, о да. О да. О. О. Бе, така че, аз се... Закачи, аз се съплечи за малко. Ти не дей гледай. Закачи. Ох. Ох, леле майко. Закачи, не бягай. Закачи, ето ти, за да си измиеш по минджата. Ето ти. Ау! Nah, dude. Закачи, ела сме по водата. Абе, фърлих емералда, бе, гейчета. Така, това не ми трябва. Те стиква ще ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва. Ела, Захарче, ела на ръкичката малко. О! Хвърлих си меча. Хвърлих си меча. Ела да ми го вземеш. Ти си толкова сладка като сладолет. Харесвам те, защото си красива. Харесвам те. Аре бе, Захарче, колко ще чакам бе? Ама тук на твоята къща има ендърмен, къде краде бук бе. Така, хора, това беше видеото. Махнете всички. Това беше видеото. Така, това беше видеото от мене. Това е Захарчето. Кажи чао, Захарче. Така, сега ще ходим да се потакуваме с Флаша. Сокол, къде си бе? Така, Сокола е някъде там. Така, това беше Сокола. Митето, ачката и да, това беше от нас. И QN. И QN. И чао хора.